Здравейте на приятелите и последователите на нашия канал. Намирам се в едно уникално място в България, именно съсипаното ваканционно селище Русалка. Местото тук е уникално, сега ще ви покажа. Залива е уникален, всичко е уникално, обаче материалната база не е подобрявана от може би над 30 години. Много тъжно и много жалко за туристите, изобщо за развитието на тези населени места, защото без инвестиция в материална база няма как да привлечеш качествени туристи и по-тежоспособни. Сега ще ви покажа. Това е една беседка, строена може би 60-те години, 70-те години на миналия век. И ще видите едната носеща колона в какво състояние. Няма абсолютно никакво фундиране. Това лежи във въздуха, буквално както виждате. И меко казано е опасно. Другите колони са по абсолютно същия тертип. Както виждате, тук заварките вече са изгорели, напукани са и сами по себе си са опасни. Фундирането тук в долния край на същата колона е по абсолютно същия начин. Металната конструкция е корозирала. С годините не е претърпявана интервенция за антикорозия или за пожарна безопасност с съответните лакове. И това нещо е на самотек. Иначе самия комплекс е уникален, но вече, както ви казах, е меко казано неподдържан. И сред лято на 14 август има около 25 до 30 туристи. Жалко, това е. Ако ви харесва видеята, моля ви се абонирайте се за канала.